Ясно е, че от тези активи, Covered Call ETF-те, капиталов ръст не би следвало да очакваме. Може да има, но може и да няма. Най-вероятно няма да има дългосрочно. Защото тяхната доходност идва под формата на дивиденти, които произлизат от премиите на опциите. И ето какво става. Ако за следващите 10 години приемем, че ще правим Dollar Cost Average в някой такъв ETF с по 500 евро на месец, като няма да има ръст в цената, даже няма да има и ръст на дивидента, само ще реинвестираме получените дивиденти през годините и като приемем, че dividend yield, т.е. дивидендната доходност в проценти е 10%, ето какво се случва. Бутнали сме 60 000 евро за целия период от 10 години, реинвестирали сме всички дивиденти и това, което виждаме е, че заради тази реинвестиция през годините, реално стойността на тези 60 000 вкарани от нас е вече над 96 000, като пасивният ни доход от дивиденти е над 10 000 евро на година и това е след 5% наложен данък върху дивидента. И така идваме на близо 16% yield on cost, т.е. това е доходността на инвестираните пари през годините. Май не е зле, нали? Това, че са активно управлявани, крие риск, отскоро са самите ETF-и, не са толкова доказани, не можем да очакваме ръст на дивидента, капиталовото възстановяване след спадове може да е доста по-бавно от традиционните индекси и всичко това трябва просто да се вземе предвид. Не става да си паркирате парите и да си казвате, че за една година ще вземете 10% и после ще продадете и ще ги изкарате, защото след една година ETF-ът може да е паднал с 10% или повече и вие реално да изкарате даже по-малко пари, отколкото се вкарали. Тези неща трябва да се съобразяват и затова тук говорим за дългосрочна инвестиция, а не за една, 2, 3 години, защото за такъв период всичко всъщност може да се случи. Има естествено и други ETF-и, които ви дават добра комбинирана доходност, капиталов ръст плюс дивиденти. Един такъв, да кажем, добре познатия на всички ви може би TDIV, който за последните 5 години дори вече изпреварва S&P 500.